В личен план аз не се виждам като министър, това мисля, че вече съм го споменавал, като партия и не само като партия, и като силно гражданско движение, защото при нас има много надпартийни експерти. Ние сме готови за участие експертно в абсолютно всички области. Ако се нуждаят от нашата експертиза, ние ще ги подпомогнем. Избора на партньори все пак се прави от тези, на които им е даден мандат и от българския народ, в последствие и от президента, така че очакваме да видим визията на първата парламентарно представена партия за това какво трябва да бъде следващото правителство. Голяма част от нашата предизборна програма е така не преписана, но е влязла в тяхното коалиционно споразумение. Все пак ще изчакаме да го видим и крайния му вариант. Така че ние нямаме на първия етап на база на написана програма особен проблем да подкрепим правителството. В последствие ще следим дали се изпълнява и ако тя се изпълнява и се случват тези неща, които всички българи и като бизнес, и като държава, и като народ очакваме, ние сме готови да ги подкрепяме. Естествено, ще се опитаме още на първи етап да добавим тяхната програма с някои от нашите най-силни идеи във връзка с демографската криза. Темата с Сашо Дончев, Гергов и прокурора не сме обсъждали. Само искам да кажа, че няма нищо лошо в това бизнес да се среща с главен прокурор, но това трябва да бъде официално в кабинета на главния прокурор, а не в кабинета на някой друг бизнесмен. Така че всъщност това е нещото, което така е по-скоро е негативното и няма как ние да го поощряваме.